Ти си моя Бог, може да го кажеш нас утре.
Как Бог прави хората праведни. Знаете ли как ние
християните сме научени. Когато дойдем при Бога, ние искаме ние сами да премахнем нещо от нас. Няма как да стане. Аз е точно го обясням. Много пъти се научаме характери, навици, всичко, слабости да ги премахваме в живота си. Няма сила и нямаше тази способност и тази квалификация да премахнеш всички неща от теб. Ще ги премахнеш за една седмица, за един месец, за два месеца или за една година, след време пак ще дойдат в живота на. Знаете ли, чухте ли си това време, как се нужно едно докосване от него? И ставаш нов. Едно докосване от него и ставаш нов. Нужно е едно. Бог срещна Павел и промени живот по вреда за винаги. Една среща с него не може. Е достатъчно. Халелуя. Добре, заповядали. Аспарух. Yeah.
пастора, точно място е как да бъде. Искам да ви разкажа един сън, който сънувах. Бях съм вкъщи, бях болна. Работах в една резиденция, когато става епидемията. И нямаше ми нищо, обаче ще притъмляла, че тя съм къде. Защото бях вкарална, там работа. И тя ще се пробира. Когато съм вкъщи, нищо ми няма, няма температура, нищо, защото каза, че тя съм къде. Ще се учила. Прибирам се вкъщи, в стаята. Аз може да беше тръгнолка, бяха си с децата и на вечерта сънувам съм, който съм благодарна, защото много нарядко става тези неща. Сънувам, а че проповядвам в една църква. И всички хора, които виждам, пред мене и не бяха осветени, които бяха просто за това. Не се виждаха децата. И погледнах към един човек, който ме направи впечатление и излег да говоря в името на Исус на този човек. И всичко потъмня. Само той и аз светим. Всичко става тъмно. И той ми казва, видяло, само като ти ма видя. От цяло на църква ми трябва, само като ти ма видя. И ще ми се прониквам така в църквите вече. Мога ли да посягам където си поискам. Те дори ми да има вижда. И учениката обаче не мога ли да се доближа. До всички ли към мога, обаче като учениката не мога да се доближа, защото ли те айде ли да стоят на тебе, които ли те да пазят. И повярвайте ми, такава сила, а че събудих се и почна да благодаря толкова стоявам в съня си, толкова силно беше. И наистина в църквите, като и било на начинаването, това и нещо. В църквите стават много промени от този сън, който съм говорил. Дяволът наистина влиза в семействата, влиза, разрушава, влиза в църквите. Почти хората гледат повече, че хората са в църквите, отколкото го виждат пастора, който е преодолен. И дори тези неща пречат и заглушават ушите ни. И ние не можем да чуваме Бога. И не можем да чуваме Бог, което проповедникът е Бог. Свята си. И съм благодарна на Бога, че мога да разказвам, да казвам, да свидетелствам. Аз някога го кажа на Бога. И всеки път ще покажа и се минава седмиците. Обаче повярвам, че всичко си има време и на точното място. Кога трябва да го кажеш, за да го чуят много хора. И да бъдем предпазени, да бъдем умни, да бъдем разумни. И да благодарим на Бог всеки ден, че можем да станем и да тръгнем и да воюваме. Да сме по-различни от света. Защото ние сме по-различни. И благодарна съм на Бог и да ви кажа, че искам да проповядвам. Има още един човек, с който искам да ви запозная. Той още пастор Мишо, когато дойде при нас. Те го обичат много, нашите те го обичат много. И запуснат ми става. И събелязвам си какво добро се сега, тето той не дава път и два бълбо вече. Той ми дава. Напричах на свято друго в Антакия.
когато е нужно. Може би една година аз всичко следя. Павле, знаеш ли, че аз следя всичко?
Би служа работа на Сейбо, без да приеме Христос за своя личност. След по едно време гледам, той идва, обаче по едно време взе и жена си да води. И след една година той бе Исус като своя личност на света и гъжда. И взе плодно кръщение, така ли беше? Тогава с жена си приеха Исус като своя личност. Но една година, ей там го гледам, това да се стои там и слуша. Алелуя. Бог може да трансформира всеки жена. Всеки жена. Бог, защото Бог прави големи чудеса в живота. Аз съм повярвала 95-та година. Благодаря на Господ, цялото ми семейство повярва. Слава на Господа, имаме едно внуче, беше на 8 годинки, по-накратко. Изведнъж почва да му боли главата. И детето взе да повръща, викам, айде да водим на болница. Тръгнахме. Тирахме, видя го от доктора, няма нищо. Па детето дойде, майка му, баща му, не го не ги познава родителите си. Викам, давай на сина да тръгваме в хатя, детето нещо не е добре, повече се влушава. Отиваме, докторите го видяха, детето, докато да идем, той припада в колата, мога да се отваря устата, замръзва рязко, удря, мокря. Но пристигнахме болницата и пътя ни не спори. Благодаря на Господ, взмаха го и аз седнах и всички ти молим Бога, просим от Бога. И гледаха го, приеха го, детето съм съзнал, че да е потребило. Баба вика, какво време, така и да се чуваме. Взимаха му пункция, няма нищо. Викам, що няма нищо? Благодаря на Господ, пращайте на Валенция, да видим какво има. Но пращат на сутринта, там му казаха доброкачествен тумор. Аз казах, не, това дете никога не е боледувал от глава, никога не се е плакал. Аз не го приех тази болест. Викам, няма такова нещо. Лекарката каза, но така са, вижда, това е. И мина се един месец, оперираха го. Мина всичко благополучно, няма никакви терапии, няма нищо. Аз не съм приела болестта, но благодаря на Господ, славата е на Бога, до сега няма нищо вече, почти 10 години, стана 18 години. Слава на Бога, Бог ми е чул молитвите и благодаря му за всичко, което върши в живота ми, с децата ми, минаваме през изпитания, но дава изходен път винаги. И Бог ми благославя винаги. Той си има план за всеки. Благодаря му от все сърце и душа за всичко. Шумно, кой не ще се шумно? Има ли някакво? Няма, ще може не гледа вече. Как ми чрези? Това, не се срамувам. Как да се срамувам аз, като Бог ти излъжда такива неща до живота? Yeah.
Има ли човек вярва в семейството? Бог никога не остава чадата си. После аз приех Бога, но след време, благодарение на моите деца, чрез моите деца, и аз повярвам, и зетовете ми един ден вярва, другия не вярва, но вярвам, че той един ден той ще дойде. Няма напред. Благодарявам да е жив Бог. Винаги ме закриля, винаги пази децата ми, винаги е с мен. Амин. Какво да кажа? Това е. Колко пъти си отил на гости и те канят да ядеш нещо? Да ядеш, ти кажеш само, не искам, не искам. Срамта е, обаче въгъл ти кажеш, ако ми кажеш, ще идва тук, ще разбавя. Обаче не ти казва повече. Обаче не ти казва повече. С мен е станало, защото леди ми отива в леди ми, нали като дете, и ми гани да храна нещо, хубава храна и бяда, а, но кога биби, мен хвала, и ядах, нали, ядах, и бъде чакам на ушите, и като добиде е сега ушите, веднага сяда. Леди ми казва. Слава Бог. Колко искам да видя ръцете, да видя само
да ви предизвикна. Колко прави да във време тук? Малко, толкова малко ли вече? Не, ама и не да се да ви аз колко прави да се. Само с това. Значи, няма да го прощам, защото трябва да ви. Добре, айде, радвам се за... Да, окей. Добре. Сестра Шона, ти си Шона беше, ако ти си Шона, нали? Много се радвам, че си тук отново. И аз се радвам. Мога да го кажа през цялата църква, съжалявам за това недоразумение, което се е случило. Алелуя. И само Бога, че си отново. Само Бога за това друго се е тук. Слава Бога, братестри. Не знам дали какво да казвам, какво да ми е скин, идеята нещо, не се става на тога, а да може за Божията слава и да докосна някакви братите и слава с думите си. С това, което ще казвам. Изцелен съм в 2013 година от най-тежката и коварна болест, която се съществува на земята. Това е рак на Недело Черво. Слава Бога, истина. Амин! Благодаря на брата, посещаваме на дома, моля да се много за мен, на вас, които сме познавате. И да ви кажа, срамуваме се да хвалим Бога, но защо не се срамуваме, като някой ни даде пари на земя да направим една сватба или да ни помогне за нещо, и го хвалим. Ей, който оня ми даде пари, така много добре се усе с мене, а защо ние ставаме да благодарим на Бога, братя и стари. И да ви кажа какъв принцип имам в живота, отивам в България и аз преди малко държа и като работа, не се преценявам. Нещата са примерно в България, някакъв е, почията ми е, кръвточерна клета, а на предпочет ми еди кой си работи в София Министерството. Аз, братя и сестри, обикалям държавите, които това знаят по работа, отивам само с Бога напред и ръките ми се отварят. Не търся нито връзки, нито предпочети, нито комши, и за финансите също, и за живота, и за благословението в моят дом, става на Бога. Братя и сестри, ще ви кажа и друго. Много хора в началото да ходят от църквите, след като почнат да давам свидетелство, защото свидетелството е силно, да имаш изцеление от Бога за най-тежката болест, това не е малко. 5 години преживях страшно всяка вечер, лечение, миродини, близки истории, но става на Бога, сега съм спокоен. Не мисля за болестта. Да ви кажа, помислиха ме за луд в началото, като бях в болницата, сина ми беше в този момент в затвора. За един шамар на жена беше испанка, тук имаме една испанка. За един шамар на жена с испанката влезна 9 месеца в затвора, сина ми. И благодарих на Бог пред църквите, че Бог така направи, че сина ми влезе в затвора. Той излезна различен човек, той излезна друг човек. Много хора го познават сина ми. Сина ми беше една панта, една шайка, ето нямам думи. А сега слава на Бога е номер едно. Като него дете няма, не познава. Не че е моето. Бог го докосна и той познава Бога там в затвора. И като излезна, съвсем друг човек излезна. И аз благодарих на Бог, че направи така. На мен чрез болестта да познае Бога и моето семейство и сина ми да го кара в пътя чрез затвора. Много е силно. Може много хора да си мислят много неща, но това е истината. Аз благодаря на Бога за всичко, което се случва. И тази сутрин в Фейсбук, защото ми трябва, както така, не трябва да писам, няма писам, но той е Фейсбук, имам и нещо да го споделя. Пиша така, не забравяйте обещанието, което сте дали, когато дадете дъното. Брати сте, да не забравяме, когато сме на дъното, когато сме най-тежкото положение и какво обещаваме пред Бога. Да можем да го слушам добре, няма да прегрешаваме Боже, сам да направиш това. Няма да прокарствам, няма да лъжа, няма да правя истории. Като сме на дъното, братя и сестри, когато обещаваме пред Бога, моля се и ва насърчавам, като обещаваме.
посредничество да го изпълняваме. Амин! Верете го в Словения. Амин! Айде ме! Много му обичам, Олег. От малко хода ме църква с майка. И станах на 16 години. Това е по-моя срещна с моята фамилия. Дойдох и насам, родили са първото дете, почина в болницата на 9 дена. И беше много тежко за нас. Викам, Господи, а Твоята воля, викам, един ден ти пак ще ми дадеш мъжка рожба. След това дойдох и насам, Бог ми даде две момиченца и почнах да съм мама. Господи, ако е Твоята воля, дай ми мъжка рожба, аз го давам в Твоите ръце. Бог ми го даде сега и 8 години. И как да го кажа, че въздуха ми е Бог. Дишам, говоря, движа се, работа и си говоря с Бог денонощно. Лягам да спа, духа ми не ми дава да спа, ставам, имам си място на дивана. Обичам да общувам с Бога. 2019 година и Бог ми каза, говори ми молитва да посещавам църква. Имах ми там Испанска църква и там съм взела водно кръщение. И като съм Бог каза в духа си, моя дума служи на Бога. Не съм учила това слово никъде. И почнах да съм мола. Вече беше много труден. Характера на моя съпруг беше много труден. Аз бях трудна, децата ми бяха трудни, но наистина моята молба беше на колене цяла нощ. Нека Господи, нямам Тебе по-силен. Щом ти ми го каза, ти ще го направиш, Боже. И наистина аз влезнах Божията почивка да почивам на Него и искам, жадна съм, гладна съм за Бога и вярвам, че ти ден аз и моя дом ще служим на Бога. Почнах да съм мама за църква, за пастор, благодаря Бог, че Той ми изпрати нашия пастор, изпрати на църква. Благодарна съм на Бог. Един ден дойде майка на гости, посетя 2 месеца, тя беше в Германия. И аз храних се със сълзи и знам какво ми беше, но постоянно бях в мъки. Много съм плакала и майка вика, имаш къщи, имаш деца, има съпруг, какво ти липсва и плачеш? И как седе на дивана, хубава, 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 мама, нужда на Бог. И тя вика, моли са постоянно, вика, мола са, мама, вика, много са мама. И тя вика, има всичко, Бог ти даде, вика, голямо семейство, не си лишена, вика, от нищо, вика, иска само Бог сърцето си. Благодаря на Бога за моя съпруг, че той прави чудеса в него. Той започна доброто дело в него и ще го ставаше с Бога до Бога на Христос. Благодаря на Бога за всичко. Той чува молитвите ни, че Бог е любов. Върно от Бога ни не сме нищо с Бога. Сме повече от победители. Амин. Обичаме го и да го славяме Бога. Исус да бъде в вашата църква. Благодарим на Бог за вас. Бог да го благослови. Слава Богу за всичко, което прави. Али ще дам още ред.
трибуната. Искам да ме погледнете в очите, гледате към мене и стана часа на вашия призив. Бога. 9, когато Бог ви извика по име. Аз не ви видях като такива. Господ ви видя. Аз не съм този, който да ви викам по име и да ви помазвам. Господ е този, който ви помазвам. И ние само сме инструмент от Бога, който ще ви помазим за работата, която Господ ви отделил да бъдете. Помазанието, което ще приемете върху вас, то ще тури способността, Бог ще сложи способността за всяка една област да бъдете способни. Помазанието, казва, дава сила и способност. Той разкрива най-вече самия Христос. Него да познавате повече и повече. Познавайки вие Христос, вие познавайки Христос, вие ще изявите Христос чрез вашия живот, в живота на другите хора. Бог ще използва вашите животи. Ние само ще ви помажем. Съжалявам, но аз не съм като... Така помазвам аз. Аз не помазвам с точка. Да. Само ще ви помоля да наведете главите си. Наведете ги, защото ще капят върху дрехите, знаете. Когато Бог помазваше, той помазва. Искам да пуснете хваление. Хваление да пуснете. Пусни хваление. Пусни. Ако искаш, прав този песен или другата, на която искаш ти. Ти го пусни. Огън от Неговото присъствие.
искам да ти благодаря, че ти го направи. Слава един ли с тебе ме изцелява. Благодаря. Yeah.
братя и сестри, аз благодаря на Бога. Аз го избрах, но впоследствие той ме избра да ще му служа с дух и истина. Амин! Аз също искам да благодаря на Бога, защото ме избавя от тъмната, ме поставя да се предам. И да те позная все повече, повече. Вика, такова помазане не се вижда. Ги еш, ще върха на един помазан и вика страшно толкова. Не ще кап? Не искам да говоря, но ако знаете помазанието, ако ще се виждате това, пастира винаги помазваш ръцете, защото имаш и мнимо хигра, ето визаха в ушите в това. Ако знаете тази история, много неща мога да говоря по помазанието. Първо Бог отделя човек. Отделя го за себе си. И когато го отдели, след това го помазва. Ако виждате нещата в светилището, Бог отдели съдовете, нали, всички съдове, които трябваше да бъдат в полза за светилището, но след това ги помазва. Нужно е винаги помазанието. Що? Това е Божията способност във вашия живот. Алелуя! Микрофон и всичко стана дума. Добре, дъж, нека помазани песни да пеем. Алелуя! Добре? Окей. Хайде, заповядайте. Заповядайте. Не бързайте да вземате Господа, за да видим кой няма. Кой няма и след това ще забравяте. Oh!
Хей, слава на Бога! Дойде време да вземем Господната вечеря. Църква. Тялото Христово, което беше разломено, продушено, половено. И вижте, всяко парченце, аз обичам да казвам това в моята църква. Всяко парченце, всяко парченце от този хляб представлява тялото Христово. Но искам да обърнете внимание малко по-различно тази сутрин. Всяко едно от тия парченца съм аз, всяко едно от тия парченца са ти и всички заедно правим тялото Христово и Христос е главата на това тяло. Амин? Амин! Иначе, нека да вземем с това знание и разбираме тази сутрин. Амин! Виното, което представлява кръвта на нашия Господ Исус Христос, която беше кръвта на дървения кръст, печата на Новия Завет, който живеем ние днес. От този момент, когато беше пролята тая кръв, насам всичко е платено, брати и сестри. Това е цената за нас, за нашето изкупление. Нека да вземем да пием тази сутрин. Господи, ние ти благодарим за това, че ти ни нахрани, ти ни напои тази сутрин с твоето присъствие. Благодарим ти за тая радост. Благодарим ти за свидетелствата, за смелите сърца, които излязаха да свидетелстват и да дадат слава на тебе, Исусе, защото ти заслужаваш цялата слава и всичката хвала е за тебе, Господи. Отдаваме на тебе и те величаваме тая сутрин. Издигаме ти и прославаме те. Благославяме нашите брати и сестри от Корелия. Благославяме тая църква с твоя седми рожден ден, Господи. Благослови, Господи, и изпълни с твоето свято присъствие. Всеки ден, всяка секунда, техните думове, децата и семейството им, благославяй, изпълни с огъня ти, Боже. Благославяй народа си в този град, Боже. Чудеса и знамения да започва да се случват. Чрез твоето слово, освобождение, изцеление, възкресение на мъртви, в името на царя на царете, Исус Христос! Халелуя! Халелуя! Само искам да знам, всеки е взел Господна. Да. Има ли тези човек, който не е взел Господна? И вие ръката всеки не се взел. Слава, слава, слава на Бога. Велико е да видиш всеки един да взема с разбиране. Всеки един с разбиране. Години наред сме нямали това разбиране. Аз съм бил един от тези хора, когато съм взимал Господна, сядам и казвам, кой ще взема Господна? Аз сядам на там Господна и не взимам. Защо? Защото бях виновен в грях. Има вина за грях. Алелуя! Добре, ще изпеем една песен, след което ще мие дарението и... Така ли?
отиваме да ни прощаваме за това, което ти правиш от живота и в цялото ни семейство, че ти да сформираш всичко в техния живот. Давай ти, Thank you.
имате спокойствие, ще продължава хвалението, нека бе, ще сложиме масите и всеки да си вземе стола и да си вземе място. Алелуя!